И здравейте на всички, аз съм Найт и днес снимам втори епизод от моето оцеляване на Майнкрафт. Само че днес сме на нов свят, защото в стария свят не искаше да лодва чунковете и се наложи да го изтрия. И затова сега сме на нов свят. Просто аз влизам, то не ще да лодне чунковете, виждах аз всичките руди и тия, просто не ще лодне чунковете, няколко пъти така, на другите светове проверих, на другите светове всичко си е нормално. И нали на този не ставаше и затова разбрах, че трябва да има нов свят. И само да ви кажа, сега е на 31 го снимам този клип и е 11 такова 11 и след да го кажем 50 минути е нова година. Искам да ви кажа, пожелавам ви да имате късмет през новата година, така щастие, любов и тия. И на мен някакъв късмет, колкото да мога да събера с крайвари и такива. И сега да преминаваме към самото оцеляване. Вземам малко дърва и да се устроим. Този свят ще гледам да не бъгват чънковете и тези. Надявам се. Да, и съм на 1.8.1. Тъй, че да знаете. На новата версия сме. Няма да минавам, нали, сега като излизат снапшоти на 1.8.2. Няма да минавам на снапшотите ми, сигурно ще премина на 1.8.2, след като излезе официалната. Извинете, малко съм болен. Така, тук виждам овце. Да ги претрепим. Нали, извинявам се, ако леко насича на моменти, просто не знам, защо нещо напоследък комп. Трябва да си преинсталирам компа. Само това знам, че трябва да направя, просто всяко празниците нямам време, след 5 дена почва Даскал. Ще видя кога, ще бъде преинсталиран спокойно. Тук видях още една овца. И ще гледам това сега, защото последният ми клип, който качих, мисля, че беше, не знам кога беше, ама има една седмица. Има преди една седмица, така да има по-често клипове. На кирка си направя и дея мишката ми нещо, не знам. Нова ми е, бавна ли е, каква е, не знам. Да, между другото съм с нови слушалки. Не са такива Razer, ми просто обикновени за 10 лева. Ма пак добра работа, бачката, микрофона хубав е, добре се чува. Вземем така малко. Кажете го де. Малко кобал. И сигурно къде ще се обстроим, колкото сега за първите няколко епизода. Но и този епизод ще няма да е много дълъг, защото после пък да не го рендвам много време. Даже се Даже се опитам още не да го кача, смисъл, нали, няма да мога баш днеска. Да го кажем, до 1.30-2 ще качем вече. Само това мога да ви кажа, тъй че да знаете. Днеска е заснет и на първи към до 2 ще е качен. Това имах предвид де. До 2 ще е качен. Самият клип. И още един път да кажа, весели празници. Между другото, мисля да има и поредица в Fiction серверът Legend Craft. В Legend Craft ще видя за малко дърво. Така, само запушва тази глупа дупка. Ох, ще бъгна мишката. Така, ето мисля да ми е първоначалната базичка. Що ми бъгва така мишката? Да малко, почина ми се, че малко. Както ви казах, заради глупевия комп. Трябва да го преинсталкам. Да си направя едно легло. Ще го
прошна тук. Аз само така може да... например, сега след този епизод, след като дойде нова година, след като го рендна няма да си лягам, тъй че може тук да направя някоя част или началото на базата поне, колкото да започна пък в следващият епизод да я завърши. Само ще чуете едно прощение, само си намести микрофона. Така, готово, намести го. Тук ще ми е първата базичка, значи така, една печка. Не, така не е добре, много пръща. Много пръща, много дишам в микрофона. Едно чест, опа, един чест. Я само да разгледам наоколо. Тук може да се построи нещо някакъв смисъл. Но до всяко място ме спомня. Не съм писал никакъв сит, просто наименувах Survival. Не е писал го Minecraft Survival. И просто креатнах урода и това беше. Тук има още овце. Ще ги убия за храна. Come here, bitch. Както знаете вече и от овцете има ползване като преди, просто да ти дава тук вълна. Ми си я дава ти храничка. Аз да не взема асазатрия. Това не ми трябва. Чух още една овца. Да, после. Така. Имам малко дърво, да пусна се опече. 5 е предостатъчно. И само да кажа, търся в коментарите, който може да прави хубави банери за YouTube. Да ми пише налично, ще си оставя скайпа в описанието. Да ми пише налично, ако някой може да ми направи така хубав банер, да ми пише налично там да се разбереме. И така, това иска да кажа за банерите. В смисъл, който може да прави хубави банери. Извинявам се, че все пак компът ми не е толкова хубав, не е с много рам, ама сега на първи или на втори съм си поръчал 4 рам на Kingston и тъй, че ще стана с повечко рам, стана с 5 рам. Сега съм с едно, в смисъл процесора и видеокартата ми са хубави. Сега съм с едно и да го кажем някъде до 5 поне, 5-6 ще съм с 5 рам. И няма да ми лаги, така като снимам и ще ми върви много по-добре. Тази рам, която съм си поръчал е на Kingston HyperX 1666 МГц, 4 рам за 80, по принцип е 80, но сега е на коледна промоция, е намалено на 70, 10 лева. 10 лева си 10 лева все пак. И така, нали, аз ще я поръчам, да го кажем на първи и на втори. Не знам кога ще дойде, ще видим. В смисъл, този комп ще го правя след като си взема и тази рам. След това ще взема още една, да стана с 8, след което нова видеокарта, нов процесор и такива. И да, се лиша малко мангизи за даскал, да, ама изобщо не ми дреме. Аз тъй то на даскал някакво толкова да ям. Боли ма. Така ми, то сега с това мисля епизода, аз тук само говоря, фърча, подскачам, няма какво правя в този епизод, просто сега не ми хвърля, колкото да има епизод да е. Заради това тръгнах го заснемам и така, надявам се да ви е харесало. Ако ви е харесало, харесвайте клиповете, абонирайте се за мен и моля ви някой да направи отзива за банер. Надявам се и довиждане.